300-та, братле. Има бърка. А? А, лут ли си много, бе? Не. Прибирам като чемпион. Имаш нещо сладко? А? Имаш нещо сладко? Да. После мога да черпиш нещо. Как после? След малко. Да вземи да дадеш. Да вземи да дадеш малко сладко. Да вземи да дадеш. Нещо да са усладим. Аз имам ми бисквити. Ама са обикнини. А, ми супер, дай изкарай. Изкарай да хапнем нещо. Да презаредим батериите. Видях е цяло колата за седалката. Даже преди да тръгна. Ей, да расти малко. Ето. А, супер. Ай.